Хубава работа, ама българска. Така би нарекал всеки, който попадне на следната абсурдна ситуация. Пешеходна пътека на нов ремонтиран път, която обаче завършва в ограда. Пресечката е неуместно направена точно тук. Просто не е възможно. Първо трябва да излезеш от храстите на шосето и след това да се ориентираш за пътеката. Храстите трябва да се махнат от там или тои плочки да се сложат. Или бетон да се излива. И така, освен че води гражданите до ограда и храсти, пътеката се оказва и поставена на непрактично място. И сега, както преди ремонта, те използват алтернативни маршрути за преминаване. Няма пешеходна пътека на точното место, срещу спирката и срещу магазина. Хората, възрастни хора с бастуни, неподвижни, се налага да минават метри надолу. Оказа се, че авторите на вертикалната маркировка от Агенция Пътна инфраструктура не носят отговорност за това, че подходът към улицата не е оправен. Общината трябвало да реши проблема. След запитване на журналисти стана ясно, че местната администрация дори не знаели за казуса. Часове по-късно бяха взети мерки, за да се осигури безпрепятствено пресичане на уличното платно, но не съвсем. Майсторите си оставиха ръцете.